Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, любители на филателното издание, за мен е изключително удоволствие да представя днес Пловдивско филателното издание, посветено на 65 години ЦСКА. Това е третата серия, третата марка от серията Спортни юбилеи. Пловдивската марка е с номинална стойност 65 стотинки, специален пловдивски печат, а тиражът на марката е 20 000 броя. До сега в историята на маркоиздаването два пъти отборът от ЦСКА е представен върху пощенски марки през 1998 година, във връзка с 50 годишната на отбора. И през 2008 година, по време на честването на 60-те годишнина. На марката през 1998 година е изобразен футболист, червен спортен екип, който мнозина припознаха големия Христо Стоичков. През 2008 година показвам първи отбор на клуба, спечелил шампионската купа в годината на своето създаване. Сегашното издание е много интересно, тъй като то съдържа стара фотография от 1959 година, запечатала може би за последен път онзи отбор на ЦСКА, който през 90-те години е един от фундаментите на футбола, на футболната мода в Източна Европа. Заедно на снимката с ЦСКА можем да видим отбора на Барселона, а снимката е направена на Седонова камера. Добрата фамилитарска работа, отдел на художника доктор Людмил Веселинов, който е до нас. А тази футболна тема, борското мъртво издание, с тази футболна тема се добива с много, много интересно издание за нашите колекционери и за вас, надявам се, които ще се купите от тази изключително хубава марка сил. Благодаря ви. Добре, да Музея на спортната слава. За втори път се валидира пощенска марка. Предишната, както каза господина на пощите, това е за 60 годишнината, първи отбор на ЦСКА, който печели шампионската титла. И това е втората марка, която пак тук в музея на спортната слава ще бъде валидиран. Искам да ви разкажа защо точно се спрехме на тази снимка. С господин Димитър Пенев близо една година мислехме коя снимка да я поставиме и да я предложиме на почтите за пощенска марка. Имаше идея най-напред един футболист да бъде, след това футболисти от други отбори, но тъй като Барселона е един много известен отбор, господин Пенев също е играл срещу този велик отбор, знаете, че Христо Стоичков отива и прави голямото нещо и за България, и за Испания в футбола. И затова се консултирахме с един наш приятел Жоро Дечев и решихме, че това трябва да бъде снимка. За съжаление, от отбора на ЦСКА само един е жив, доктор Стефан Бочков, който нямаше възможност да присъства на това събитие, тъй като не е влезено условно, но Стефан Бошков през септември месец ще навърши 90 години, да ни е жив и здрав. Аз смятам, че след като проверихме, това е първата и единствена снимка, единствена марка, която се отпечатва в Европа, с два футболни отбора, шампиони на отделни страни, на Испания и на България. След като марката влезе в обращение, ние ще изпратиме на Барселона по желание, дано тая вечер бъде, с пожелание да станат шампиони. Ако имате някакви въпроси... Аз предлагам господин Манов, господин Дънишки, каня господин Димитър Пенев да се пристъпи към валидиране на марката, но това вече на думата да се не дърне. Чакайте. Това се казва няма подобен.
Аз от моя деце още веднъж да благодаря и дано това открите днес на марката, 65 години ЦСКА, дано се с това придана успеха спрямо Левски. Благодаря. Аз също искам да благодаря на футболния клуб и да му пожелая успех. Смятам, че малко са институциите в Европа, които могат да се похвалят с марка, която да прославя техните качества. Така че не говоря за футболни отбори. Престижно е една институция, каквато е ЦСКА, да присъства на филателно издание. Това е една малка миниатюра, но с много голяма стойност и с много добър резултат в презентацията. Тази малка миниатюра ще представя ЦСКА зад граница и смятам, че е много, много престижно, че правим днес валидиране на марка. Благодаря. Към нас, може да. Так, така, така. Господин Танев, може ли да покажете пак пликът с марка? Ето така, да. Да, така ще така. Ето е марката, но голяма формата. Ето така, супер. Всички, които поискат, могат да си купат на момента. Долу, за продава, долу. На добър път, на